Аз съм моята първа кутия от Charlie Wild, която си поръчах и искам много да ви покажа какво има вътре. Всъщност вече нямат места за абонаментни кутии, затова пък имаше опция да направи си сам. И си избрах 3 артикула, така че сега ще ви покажа какво има вътре. Но добре са опаковани нещата. Книгата я знам. Поръчах си един читателски дневник и бомбони ли? Нещо за хапане беше. Време за теб през април. Много готини картички имат. И сега да видим. О, да, всъщност дъвки. Sugar Free съм си поръчала. С вкус на малинки, капинки, ванилия. О, книгата! Ето я. Поръчах си Скъпа Деви, всъщност нямаше много голям избор от книги, но пък готиното при тях е, че са с цветни корейски. Така че е супер. Много е готина. И да видим читателския дневник. Аз всъщност имам един, сама си го направих и го попълвам. Но все пак реших да имам един готов. Даже между другото не знам вътре как ще изглежда, тъй като нямаше снимки. И малко наследък. Много готина корица. Супер. Много добре изглежда. Много съм доволна. Любими цитати, ревю, 30-дневно предизвикателство. Любими цитати, да. Супер. Много е готин.